Него пипе. Добре. Той болен, нищо не пипа. Той изпипа само ръцете. Чай си взема дреха. Аз жду в дубините някой. Ела бе! Нали знаеш, чуж град и кирамидите бият. Добре. Ей, ако имах 18 години, колко щеш да е различно всичко? Кое щеш да му е различно? Пак щеш да висиш под карантина. Е, щях да зависам под карантина, ама поне щях да правя нещо по-смислено с живота си, отколкото да играя по цял ден някакви игри. Брат, това ще ти го пусна като станеш на 18 и ще видиш, че ще прави същото. Не вярвам. Познавам се достатъчно добре. Не, не, аз не мога да се задържа нещо да го правя повече от 3-4 години. А това с игрите вече е към края си. Чакай бе, как си се задържал да живееш при вас тогава до са? Това е защото съм принуден. Да, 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 да. Нямам друг избор, поне на този етап. Имаш бе? Какъв? Винаги социалните мога да те приберат. Да. Така ли не човека идва ли? Да стане. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Тъй като 5M и Discord в момента имат конфликт, и този конфликт трябва да бъде разрешен или поне да бъде измислен алтернативен начин за влизане в сървъра. И поради тази причина, може би следващите 10 дни няма да има мини-игри. Тъй че, приятно гледане. Айде, бомби! Добре, картата поне е хубава. Аз съм с бомба. Кой това дето е стъкнал? Една бомба ли е? Съжалявам. Добре, как се случи това? Опа! Ето трябва да се едно друго е бомба, друго е бомба. Да, виждам. Мега. А някой вече му запуши колата. А те ще гърмят! Уху! Ало, аз съм бомба, шит. Има повече от една бомба. Монстър, здравей! Здравей, ай, стига! Това е краска. Как ти нутри до мен, добре. Добре, в средата са, играят си. Нутрия предадена болня! Той завъртя. Айде! Колко уби? Двама. Трима. Май. Аз убих двама, трима, един се беше скатал, ама лошото, че нямаш как да мръдна. Добре, като е така, овца ще ги прецака. Абе, сляпо човече. Чай, че тук може да ми сблъскат. Не може да влезе. Ай, там ще гръмнат и двамата, май. Не, жив съм. А кладът ти не ти ли за... Пуши! Леле! Айде, монстъра замина. Не бе, не гърми. Просто е смазан от всякъде. Скълче? Обреме винаги спектейтваме въсетото. Турбо! Това е вече втора бомба ми гърми на 2 метра от колата. Майко, как го изхвърлих това? При мен е най-достатъчно и съм рип. Мен не ми харесва как се. Винаги някой ме блъска и затова гърми. COVID just take another 3 cells to kiss back. Гадно е. Ти да видиш тя скъпи... Гледай ги бе, гледай ги бе! Бягайте, бягайте! Твари малки! Бум! А, той от кво се... Леле, той е под мен! А, помислих, че ще гърми! Абе, по... Изкарах се къла. Това беше моментът, в който ги даде бомбите. А! На своя екран предницата ми как изглежда? Почти я нямаш! Чакай, макай се от тука, макай се от тука! Касапи, намай се за клещи! Да! Рип! Така. Васето, на това скъл обичаха да къса пена умира. Васе, това не е кола, бе. Това не е кола, бе. Това прилича на лайно това. Какъв десинк има обаче. Да, има. Да, да. Те, че ако е кола, да стримат... Мид-драйв, мид-драйв. Жив съм. Ако е кола, да стримат, той сервера влага като цяло. Риб, Васе. А, добре. Клоус. Как го целя, бе. Васето е вързие. Я тихо, това е скил! Да, да, със сигурност. Много съм я. Ох. Да си Никич. Минало е покрай скилва сте. Е, скил е? Фазито. Скил е да се само да убиеш трима, докато умираш ти. Е, това е скил. Да? Ами някой не теше. Аха, докосваме, да, да, да. Докосваме, да, точно докосваме, беше близо. Брат, защо бе? Ох. Харма.
Карма? Мегата умря ли? Yes. Риба се. Не, айде спрете да ме убивате без да ме докоснете! Не да ме убивате, не да ви предате бомбата! Докоснете. Не ме докоснете, моля. Докоснете, монстре. Докоснете и при мене. Мега! Чао, чао, чао! Как аз съм, бе? Айде, Васе, ти си. Айде. Браво. Аха, ама на моят кран... Прецака ги. Нищо не прецака, само мира. То защо той няма сам? Изи! Мачка ме! Този е много скъп. Щеш да бъде грех от Тавасе след това спасяване там. Да, сървър лагва, сървър също много лагва. Моля те! Мале! Моля те линия обърни, моля те линия обърни. Скачаме ли? Ма те се наредили тука и се блъскат като овце без глави. Тофо отиде от другата страна. Монстър е. Няма, аз съм... Добре, аз скачам. Майко! Но се не те ли убих? Не. Монстър е. Аз въобще не успех да скоча. Моля те без карма, моля те без карма. Моментална карма, къде си? Гледай го бе, гледай го бе, гледай го бе, не може да играе бе. Болен, болен, брат, не си, трябва да скоча, трябва да скоча. Леле, не си използвага джъмпа. Наляво, надясно, перката, тая перка, другата. Скачай бе се, скачай. Моля те, моля те, бузд. Човек, ти видя ли колко време се задържах във въздуха? Да. Усилях се. А, какво направи бе? Аз дабъл джунг. Не мога да скоча, не мога. Мога. Жив съм, жив съм, жив съм. Гледаме коронавируса. Аз скачам. Е, що скажи тази грузите и ти отпред на бронята. Назад, назад. Аз слагам автоматично. Някой се с фурия. Този блуд. Блудът той си седи и нищо не му... Монстра, къде отиде? Ето ме. Не подскача. Жив съм. Помощ. Васе, помощ. Къде си? Тука съм! Добре! По тавана, ако си умираш. Фикснете ли го? Не! Защо? Васе, видя ме много добре, не ми помогна. Не те видя! Брат! Не, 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 не! Слъши му карма. Ето карма. Ето, ето сега е карма. О, не, много му връзва. Това е карма. Много му бързо така. Васе, сега няма буст, нали знаеш? Е, знам. Сега няма буст. Сега умираш. Сега умираш. Сега имам една задача, да лакне да ти изхвърля както ти мен изхвърли слак. Аз не съм ти изхвърлил слак. После ще ти пусна клипа да видиш. Къде си? Касапи нам идват някъде, телепортите. Чакай, че се върта по таван. Айде, лети! Леле! Аз съм си синя кола. Топи, че за тя... Познайте какво направих, изкарах дюна. Ето. Браво. Чакай. Аз JBL-а го ударих без да съм го докосвал. Денка, пътувай! Шот се е засилил. Ох, ох. Айде, JBL-а е дед. Турбото се крие по зеленото. Нека да страдат как ме Дима Драгон, сега ще ги Дима. Мале. Много е гадно. Привет, колко боли. Болен, това ти ли си, бе? Денка! Айде! Айде! Ей, ми няма. Физик е много лошо сме. Лошо физик. Айде, ръмите полиция. Не го изкарах. Ох, мале, нутри! Болен, гледай всички как ги Дима Драгон. Буквално не се знае какво се случва. Ти го блъскаш налаво, то отива надясно. Аз им чувствам, че Дима Драгон. Айде! Аз Турбо го боцнах отзад. Ако Турбо пробвам да го блъскам... Той Васил ме Дима Драгон. Леле. Таки, Дима Драгон! Тук някакъв се спря в мен. Това ми хареса. Ръмито, какво направи, бе?
Не знам, по-таки съм. Не се каржа във въздуха. Ми хубаво, радвам се тогава. Мале. Радваш ли си? Искаш да те имат драга. Но ти жив ли си? Да. Айде да умреш тогава. Айде. След 3, 2, 1, умирай. Нищо не прилича. Аз гирам какъм мутри. Карам зад нея. Махни се, ма. Браво, Турбо! Влез и на таз. Ама на нея по двама не стигат. Тя не го усеща. Айде да дам ли един спойл за твоя телефон или не? А чакай, Скълт, какво се завъртя, ако не е тайна? Чакай, аз не мога да я бутам, бе. What? Не мога да я бутам, бе. Аз влязох в тоя. Човек, влязох в един. Буквално влязох в него. Да си изпадна от картите, примерно. А, нутри не е с Дюн. What? Не, стой! Майко! Къде са всички? Кой каза, че няма да влизам в ролплей? Как ти нутре върху твоето кола? Да, знам. А не мога ли да спомня нещо за телефон? Не! Брат, аз нямах контрол, тя влезе в мен! Нутри! Няма да се разберем така, само аз влизам, чули? Окей, спечелих бомбите, което е може би едно от най-трудните неща. Сумото бях на косъм, бях в топ 3, на хупъра също бях в топ, но не се получиха нещата. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!